Infiniti QX70 2017 година. Последният истински здрав джип, който може да се кара на газ. Джанти 20. Уникален. На 64, 5 или 6 км. Ще ме излъжа, трябва да погледна вътре колко беше. На истински километри, които могат да се проверят. В Infiniti има Carfax. На талона има километрите. Тук няма как да стане лъжа измама. Километрите са истински. Само като се види колата, те могат да се преценят. Колата свети. Има всичко, което трябва да има. Infiniti. Копчета, копчелъци, кожен салон, уникален, без потриване, без музика, босе. На много места от запад на изток ще има краткотрайни валежи. 40 000 мили, интензивни и значителни 4 по 6, 24 на 64 000 км. Ще се понижат и дневните в по-голямата част от страната ще бъдат между 23 и 27 градуса. Северо-западните райони около 20 градуса. Колата свети. Валежите навсякъде ще спрат, облачността ще се Уникално запазена. Има шибидаци. Септември започва превантивен ремонт на близо 8 копчелъци, всичко. Какво трябва да има, го има. Колата е уникална. Който иска да има уникален джип, се обади. Има по една лента във всяка посока на движение. При интензивен трафик и по преценка на пътна полиция е възможно да се ограничава преминаването. Музиката беше босе. Не знам дали се вижда. През прозореца. Черен салон, уникална. Джантите няма дръскотинка по тях. Няма кой да го чака.